Kadegi. Чисто качаше? Не знам. И как? До 100 кг. Не, той имаше на... До 200? Той имаше възможност, само той май не смина. Ще ма снимаш ли? Не, оставя, където имаш възможност. То... Видео ли си пуснал? Няма дръжка. Снима в момента. Следната супер шампион отново отива при Нетко. Ех, това е Нетко. Вчера са добре, а Нетко продължава.